Продължаваме на празнична вълна, ли, колеги? Продължаваме. Еми, с нищо не продължаваме, защото продължаваме имаме... Не. Има други теми в предаването. Теми в предаването. Имаме една много важна тема, която започнахме започнахме вчера. Сега зрителите ще видят продължението и да. Наистина много сериозна тема. Майка с двете си деца бяга от насилие при родителите си. След това, за да приключат нещата по-бързо, се съгласява на развод по взаимно съгласие. Среща нова любов, омъжва се, има две дечица от новия си съпруг. Преди раждането на първото, кошмарът, предизвикан от първия и съпруг, обаче, по нейни думи, се възобновява. Той започнал да тормози децата и дори да се гаври с тях. Тя решава да ограничи контакта му с децата, той пък се обръща към прокуратурата и започват дълги дела, които завършват с това, че жената, отговаряща на профила жертва на насилие, според психолози и социални работници, но отчуждаващ родител според закона, губи родителските права и трепери от ужас всеки ден, че социални и полиция ще дойдат в дома й, за да я разделят насила с децата й. Това е домашно насилие, накратко. Насилие е психическо, физическо и сексуално, на което децата са ставали свидетели и са обект на такова насилие. И това няма как с магическа пръчка да им изтрие от главите. Той заплашваше, че ако някой узнае какво се случва в нашето семейство, ще убие децата, ще убие мен, ще убие и роднините ми. Имаш аргументи, подавала си жалби за насилието, минала си през много етапи в опит да се справиш с всичко това, но въпреки това, въпреки тези жалби, въпреки насилието на теб, на децата, въпреки доказателствата, които имаш, изведнъж се оказва, че съда отнема родителските ти права и ги дава на бащата. Защо се случва? Основният мотив, който съда изтъква, е, че тази жена отчуждава децата. Значи отчуждението е една много експлоатирана тема. Вече това отчуждение започна да става едва ли не света е светих за съди, за социални работници и така нататък. Приятно ми е да представя моите събеседници. Това са госпожа Вилма Петкова, която е директор на комплекса за социални услуги на деца и семейства, и Катя Кръстанова, която е психолог и психотерапевт към асоциация Фондация Анимус и е психолог, който е работила с Мария. Много пъти сме канили бащата като родител с психолозите за обратна връзка, за да му дадем информация какво се случва с децата, как се развиват емоционално и как им се отразява терапията. Но той се отзовавал на всичките покани или не се е възползвал от всички тях? Ами, по принцип на някой от тях се отзовавал. Въпросът е, че обратната връзка не стигаше до него, тъй като той търсеше информация по-скоро за съпругата си, а не за чувствата и преживяванията на децата. Родителското отчуждение се оценява според световните практики в 12 стъпки с изключително много методики, които смея да кажа, че двете вещи лица, които са представили тук експертизи, не са използвали. Трябва да кажа, че тази жена е говорила, когато съм я питала за силните страни на бившия партньор, тя е говорила с изключително уважение за тях. Винаги е казвала, че това е изключително интелигентен, много харизматичен човек. Инче, да продължим. През 2016 година, доколкото знам, са се провели три мултидисциплинарни срещи. Вие участвали ли сте, били ли сте на тях? Мултидисциплинарните срещи не са в една година. Те се провеждаха през целия период, през който работихме по случая. Така че да, има провеждани мултидисциплинарни срещи. Не съм присъствала на всички. Няма възможност да продължа да разказвам детайли, защото ще нарушим конфиденциалността на случая. Но има някои неща, които е важно да бъдат отбелязани. На едната мултидисциплинарна среща, на която присъствах, това беше през есента на 2014 година, по инициатива на отдела за закрила на детето, на чиято територия тогава живееха децата, беше обсъден въпроса за изпращането на бащата на социална услуга за работа с психолог във връзка с подобряване на неговия капацитет да бъде отзивчив към потребностите на децата. И тогава колегата от отдел за закрила на детето, на чиято територия живее бащата, пое ангажимента, успя да постигне договореност с бащата и издаде направление за социална услуга. Така че бащата е посещавал за един определен период от време социална услуга. Друг е въпросът доколко това е било ефективно, но така или иначе имаше съгласие на тази мултидисциплинарна
среща. Доколкото знам, имало една през 2015, на която аз не съм присъствала, при един от множеството сигнали във връзка с насилие на децата от страна на бащата, на която категорично отдел за закрила на детето, на чиято територия живеят децата, заедно с представители на другите институции са взели решение, че няма данни за такова насилие, няма да бъдат изведени децата, така както е искал бащата. Така че това са някои от аспектите, но няма как да навлезе повече в детайли за съдържанието. Все пак и адвоката може би може да ни каже нещо за резултатите от тези протоколи. Мултидисциплинарни срещи. Да, мога да кажа само, че на една от срещите се коментираше това, че е пагубно за децата да бъдат извеждани от дома на майката. Интересното е, че вещите лица, които изготвиха експертизата, игнорираха всички протоколи от мултидисциплинарни срещи, всички становища на асоциация Анимус по случаите на децата, всички становища на психолозите, на други психолози, с които майката е работила. Не мога да ви обясня защо. Единственото психологическо становище, което беше взето предвид и което беше цитирано, беше едно много старо становище, което беше изготвено по искане на бащата преди година. Ма как не се приемат на тези мултидисциплинарни срещи? Ние изредихме колко организации участват, държавни институции, държавата е тук и съда не приема това. Игнорира се. Много интересно е, че от една страна отделите закрила на детето изпращат и майката и децата с направление като жертва на домашно насилие, а от друга страна в социалните доклади никъде не се говори за домашно насилие. Ама това питат между другото и зрителите. Да. Точно това, което казвате в момента. Как така е майката е жертва на домашно насилие? Доказано, а пък съда не приема тези аргументи. Домашното насилие обикновено е между двама, обикновено е без свидетели. Тя то не се е търсила. На брака ти, да. Мария, и ти не си вадила медицински за това. Ако беше извадила, може би по друг начин щеше да се разглежда случая. Да, ако бях извадила, можеше и да не съм сред живите. Тъй като той много се страхуваше за имиджа си, много се страхуваше някой да не разбере какво се случва в моето семейство. И аз много пъти съм обмислила да викна полиция вкъщи, но съм се страхувала, че ще се изпълни заканата и ще убие и мен, и децата, или някой от моите родини. Дали е основателно, не знам, но този страх ме спираше да търся по този начин. А може би и това, че развода се е случил по взаимно съгласие, също по някакъв начин, може би. Точно така смята се, тя се разбрала с него, не е търсила вина, не е искала развод по вина на съпруга си. Т.е. един вид тя не е търсила доказателства в ония момент. И не ако беше търсила, си друго си мисля. Ако тя беше извадила медицинско, как доказваш, той може да успори, да каже някой друг е набил. Тя излиза, не се прибира, защо да съм аз? Отново не е безспорен. Не е безспорно доказателство. Така медицинското, да. И най-интересното е, че обикновено съда гледа на домашното насилие само като на физическо насилие. Добре, кое би могло в съда не се приема ти видеа, кое би могло да е доказателство за домашно насилие? Не се приема това, което казва Анимус, отхвърлени са заключенията. Би трябвало становищата на психолозите да са доказателство и така е по закона за закрила от домашното насилие. А те са отхвърлени? Те са отхвърлени, да. Не, че не се приемат, те не се коментират, не се обсъждат. Това е големия проблем. Наистина започвам да се чудя защо. Тук не искам по никакъв начин да се съмнявам в съда ни, в обективността, но как така се отхвърлят или загърбват, или пренебрегват някои неща в това дело, които са в полза на бащата? Ами това са нарушения, които след това ще ги изтъкваме като нарушения в рамките на процеса, в по-нататъчното обжалване. Искали ли сте психически анализ за бащата? Правили сте такова нещо? Искахме, но той не беше извършен коректно от вещите лица. Поискахме допълнителна експертиза. Тя беше отхвърлена, така че на практика
се блокира нашата защита. Само да кажа, че ние от самото начало казвам, че се опитваме да включим всички страни да. В този казус, да кажат позицията си, мнението си. Тъй като говорим за становищата на вещите лица, на база на които излиза след това и решението на съда, опитахме се да свържем с вещите лица. Успяхме с госпожа Златарева само да се свържем, която отказа участие, но се съгласи да я цитираме. Цитирането всъщност е, че застава за думите си и професионално направеното от нея становище. Така, ще ми се сега да говорим за децата, защото най-важните не са твоите чувства, Мария, и това през какво си минала, нито бащата, как се чувства и през какво минава. Най-важният в случая са децата. И всички ние, които коментираме тази тема, трябва да се вълнуваме от здравето на децата, психическото, емоционалното и физическото, защото ти говориш и за физическо насилие над децата. Тези деца не са чак толкова малки, не искаме да разкриваме самоличността и затова не говорим нищо конкретно за децата. Но не са толкова малки, те могат да бъдат разпитани в съда. Има ли такава практика в нашия съд? Разпитват ли се децата? Принцип, къде искат да останат? Какви са техните желания? По принцип се изслушват децата и това е съобразено с член 15 от Закона за закрила на детето. По-интересното е обаче, че в българската съдебна практика изслушването на децата, първо, не е задължително, това е окей, но второто е, че становището на децата не се взима предвид задължително. Тоест, то не е задължително за съда, което вече е едно противоречие, много сериозно противоречие с практиката на Европейския съд по правата на човека и изобщо с универсалните права на детето, така както са защитени от Конвенцията за правата на детето. Тоест, Европейския съд си е европейски, в това отношение ние сме Балкански съд. Точно така. Има едно много емблематично решение на Европейския съд по правата на човека, Зомерфелд срещу Германия, в което се казва, че много правилно е, че Националният съд е взел предвид становището на детето и е уважил неговото становище да не се среща с баща си. Нали? Тоест, детето е в центъра на европейското правосъдие. Детето трябва да бъде в субекта на правосъдието, а не обекта. И то трябва да бъде не само изслушано, трябва да бъде чуто. Тоест, да се вземе предвид неговото становище и да се уважи. Все пак, становището е взето предвид от психолог, защото психолог работи с децата. Аз съм си отбелязала някои неща, които за мен са направо шокиращи от това, което споделя психолога, и не само споделя официалното му мнение на психолога по отношение на психологическия статус на детето, до директора на дирекция социално подпомагане Лозенец, отдел за крила на детето към същата дирекция. Оставам на вас да кажете това, което знаете. Аз мога и да цитирам някои неща. Става въпрос за становището на училищен психолог. Синът ми, узнавайки какво е решението на съда, изпада в по-травматично стресово разстройство, спира да се храни, отказва да живее буквално, след което аз като майка започна да търся помощ. Той работи към комплекс за социални услуги и дейности, има свой психолог, започваме да провеждаме по-интензивни сесии, но детето успява да потърси само помощ в училищния психолог. На следващия ден след срещата той ми се обажда да ми каже какво е заключението и че ще сигнализира, че синът ми е в стресово разстройство с опасност от самоубийство, което аз го виждах и мъчах по всякакъв начин да предотвратявам. Част, точно за която говориш, Мария, защото бях шокирана. Това е от съвсем скоро. Детето се разплака, когато го попитах дали смята, че има опасност за живота му. След като се успокои, призна, че е загубил желанието си да живее и обмисля, цитирам, да сложи край на живота и мъките си. На основа на споделеното изказвам предположение, че тежките конфликти между биологичния баща и майка са сериозна предпоставка за влошаване на посттравматичното стресово разстройство, обективирано вследствие на преживяното семейно насилие и съпреживян морален и емоционален тормоз над близки. Това е заключението на психолога. Аз казах, изпратено е на 20.11.2017, съвсем скоро в 14 часа до отдел за крила на детето в Лозенец. Ние поканихме психолога да се включи в предаването ни. Той прие да се включи в предаването ни. Седмица по-късно отказа
признавам си, че ние подозираме, че върху него е оказан натиск, защото нямаше никаква логика за това. След разговорите, които проведохме, това, което ни сподели, с готовност прие да се включи, отказа се въпреки нашето убеждение, че ще бъде запазена анонимността му. В крайна сметка, освен всичко останало, седмица по-късно, след заключението, което цитираме, той дава ново заключение, ново мнение, в което се оказва, че детето вече е спокойно. Една седмица по-късно чувства се значително по-добре, по-спокоен, концентриран, възвърнал съня си, храни се пълноценно, получава необходимата подкрепа и разбиране от близките си, не се чувства манипулиран, използван от никога в момента, изразява желание да се срещне и разговаря с биологичния си баща в присъствието на хора, на които може да се довери, обнадеждена от обстоятелствата, че се взема предвид мнението му и се съобразява с желанието му да избира с кого да живее, не се срамува от признанието, че е бил отчаян и обезверен. Мога да предположа, че ученика е променил нагласата си да прибегне до самонареняване или самоубийство. Това е на 30 ноември, на 23-ти е била първата среща с детето. Седмица. Знаеш ли между тези две дати, виждал ли се с детето или това са двете дати, в които се е видял с... Всеки ден има среща с психолога. Той работи с детето в помощ и подкрепа, за да преодолее това състояние. Самият факт, че детето му се чува думата, че има... Чакай, но това, което ми казваш, на 20-ти срещата с детето, ти казваш, че се е срещал всеки ден, на 23-ти становището, т.е. за тези 3 дни то не се е променило. Психологът отчита за тези 3 дни, че това се случва с детето, че състоянието му е изключително тревожно, че детето е способно да посегне на живота си. Да. И тъй като с детето той получава подкрепа и в училището, не се срамува да излезе със своето име и лице и да каже какво му се е случвало, за да получи обществена подкрепа и да се предотврати това насилствено извеждане на детето. И самият факт, че то ще бъде подкрепено от съученици, от приятели, му дава увереност, че нещата ще се оправят и няма да бъде приложено насилие и да бъде изпратено да живее там, където със сигурност ще бъде малтретирано. И аз виждам наистина у сина си тази промяна. Определено излезе от афективното състояние и в момента е в позиция, очаква да се развият нещата по добър начин, да бъде чуто, да бъде зачетено мнението му. И аз благодаря на училищния психолог, който работи активно с детето и отчете травматизма и отчете риска. Дано се промени към добро психологическото състояние на детето. След рекламите остава да видите продължение на драматичната история на Мария, която след дълги съдебни битки загуби родителските права на децата си, въпреки че по нейни думи бащата е упражнявал психическо и физическо насилие над нея и тях. И още, как да избегнем гръбначните изкривявания. Специална среща на кафе с Мариела Нордел, която с нощи напусна Big Brother Most Wanted. Разбира се, изпратихме официална покана към Агенция за социално подпомагане и искахме да има техен представител в студиото. За съжаление, те отказаха и нямаме техния официален отказ. Всъщност имаме първо. Казаха, че не могат да разгласяват сведения за едно дете, когато и двамата родители не са съгласни. В случая бащата не. След като ние обаче им казахме, че нямаме никакво намерение да разкриваме каквито и да било данни за децата, искаме просто техен представител да коментираме случая без никаква конкретика. Подобни неща се случват в обществото ни и ние не мислим, че трябва да затваряме очи и да не говорим за тях. Нямаме за сега официалния им отговор. Имаме обаче от Държавна агенция за закрила на детето, която е висшата инстанция, която трябва да съблюдава и съблюдава закона. Тя не работи в момента с децата и семейството. Запозната е още от преди години с случая, но е длъжна да се самосизира, когато има дете в риск. Искахме тяхното мнение, тяхната позиция. Затова ги потърсихме и сега ще чуем коментар на експерт. Държавна агенция за закрила на детето е работила по конкретния случай. Ако може да ни кажете какво сте направили? Ролята на Държавната агенция за закрила на детето е да пази интерес на всяко едно дете, независимо
дали е българско или се намира на територията на България. Това е нашата основна роля, задача. Затова ние имаме и определени дирекции. Дирекция, която създава планирането, политики и стратегии, и проекти, програми. Всичко онова, което е глобално за развитието на детето. И друга дирекция, която е главна дирекция и се занимава с контрол, правата на детето. Всъщност, точно тази дирекция, контрол правата на детето, е имала възможността да разбере за случая, който Държавната агенция е била сезирана. Това, което е в компетенциите, правомощията е да бъде насочено към отдела за закрила на детето, към съответната дирекция социално подпомагане, която е на съответният район по местоживеене на децата. Тази дирекция контрол правата на детето проверява сигнали за насилие, но тя не се намесва пряко. Ние не работим пряко с децата. Нашата задача е да пазим техния интерес. Какво сме направили по случая? Насочили сме там, където хората пряко ще работят с децата. В конкретния случай има риск за едното дете, което споделя, че може да посегне на живота си. Вие можете ли да се самосезирате? Ако има такъв случай, ако конкретно това нещо се случва, отдела за закрила на детето, на територията на която е това дете, трябва да бъде сезиран. Дали ще бъде от близки, всеки може да даде този сигнал към отдела за закрила на детето. Когато се набере достатъчно информация, т.е. прави една мрежа социални работник, тогава вече може да се вземе решение какво точно да се направи, но това ще го реши отделът за закрила на детето и социалният работник, който в крайна сметка набраната информация може да се свика мултидисциплинарен екип, в който да бъдат всички органи за закрила на детето, да има, ако наистина има сигнал, че това дете би посегнал на живота си, тогава те ще вземат мерките, които преценят. Тоест към момента няма подаден сигнал от отдел закрила на детето, въпреки че има официално мнение на психолога в училището, който казва, че говорейки с детето, детето е споделило, че може да посегне на живота си при връщане при бащата. Това не е ли достатъчен мотив да се самосезира Агенция за закрила на детето? Ами ето, ние сега чуваме това от вас. При нас не е дошло никакъв сигнал. Ние можем да се самосезираме и да отидем да проверим какво точно са направили всички органи, които работят пряко с детето. Но ние не можем да се намесим и да дадем наше становище и да променим мнението на работещите. Тоест сега можем да разчитаме, че Държавната агенция за закрила на детето ще направи проверка в отдела за закрила на детето. Това може да го направи. Но направи ли? Държавната агенция никога не е пренебрегвала своите задължения. А задълженията са интереса на всички деца. И може би това трябва да се знае. И има много хора, които го знаят и още повече, които абсолютно не. Ние вярваме и за това именно сме тук, за да се уверим, че на всички нива работите заедно и се проверява случая, защото винаги може да възникне грешка или някой да не си е свършил достатъчно работата. Именно вие сте най-висока степен орган, който контролира това. Точно за това ние не работим пряко. Но иначе, да отворя една скоба, щом сме хора, ние всички можем да сгрешим в някакъв момент. Няма безгрешни хора. Но другото, което е, мисля, че тук трябва да се отдаде заслуженото на социалните работници. Социалните работници, които работят с по маса случаи. 11 хиляди са случаите с сигналите за насилие тази година, така че все по-често в разводите влизат медиаторите. А това, което иска да направи Държавната агенция, и то ще бъде глобално и ще засяга не само един единичен случай, а ще засяга изобщо за децата, понасящи на малките си гръбчета тежки разводи. Това идеята, която има DAST и която ще внесе, ще бъде промяна –
в нашето законодателство и задължително влизане на медиатор в градски или софийски или окръжен съд. Някои случаи толкова бързо се променят, че това, което вчера е било адекватно като оценка, днес не е. В днешно време има достатъчно много услуги, които Държавната агенция за закрила на детето лицензира. Неправителствените организации имат широк спектър и там може да бъде предоставена помощ на децата, които вече имат индикации. Днес Държавната агенция за закрила на децата учредява работна група съвместно с 30 неправителствени организации на тема деца жертва на родителски конфликти, агресия и насилие сред децата. Предложенията ще бъдат внесени в Народното събрание при депутата Славчо Атанасов. Добре, ние ще продължим да следим случай и имаме вашето уверение, че сега проверяващите отново ще направят в своите правомощия проверката в отделна закрила на детето за конкретни случаи. Да, сигурна съм, че ще я направят. Държавната агенция за закрила на детето никога не е размивала проблем. Така че съм убедена, че ще направят. И аз вярвам, защото наистина това е Държавна агенция за закрила на детето. Говорим за дете в риск, вярвам, че ще направят тази проверка. Нещо искахте, докато вървеше видеото? Да, исках да кажа, че ние още миналата седмица сезирахме Държавната агенция за закрила на детето, както и омбудсмана. За това, тоест, дори не се налага да се автосизират. Точно да, така. Това, което искаме да помолим Държавната агенция за закрила на детето е наистина за обективност и наистина работата на социални работници да бъде насочено към защита най-добрия интерес на децата, а не най-добрия интерес на някой от родителите. И много ми се иска обективност, безпристрастност и законни мерки, а не своеволия и не майката да се третира като престъпник. Мен пък много ми се иска да вярвам, че ще бъде точно така. Сега, да. Инче, последно към вас последни думи и се връщаме в студиото. Мария, за нещо друго, което в момента тежи като дамоклиев меч над главата ти повече, отколкото решението на съда. Първо искам да кажа, че на тази закрила, в която е този случай, е изключително трудно, защото аз, например, знам за друг случай, където в момента има дете на 10 години, което от 4 години стои при психично болна майка и не е изведено. Колегите имат много сериозни случаи, много тежки проблеми и не могат със всичко да се справят. Тук в този случай явно ще трябва наново да се прави преоценка или наново да влиза Държавната агенция. На тези хора им е много трудно. Имат очевидно много случаи. Също искам да кажа, че при домашно насилие европейските регламенти не препоръчват медиация, така че медиацията няма да може в такъв тип случай да действа, тъй като домашното насилие не е случай за медиация. И последно да кажа, че голямата надежда е в контактните центрове. Това е една нова програма към този комплекс за социални услуги. По принцип една нова услуга, която дава възможност на децата да се срещат с родителите си, когато няма ограничителна заповед, разбира се. И за такъв случай, в която има история на травматизъм, в една такава услуга би могло да се вижда родителя с децата първоначално, защото ясно е, че няма как едно дете да прекрати връзка с родител, бил той насилник, дори да е такъв, той може да ходи на терапия, децата да се вижда с него в контактен център и отношенията бавно и постепенно да се възстановят. Все пак бащата има нужда да му се даде шанс да се промени и да бъде отново с децата си. Аз категорично мисля така и тук не искаме да отхвърлим необходимостта да има баща адекватен и такава грижа. Тук обсъждаме въобще цялата ситуация и защо при обстоятелствата, които са присъдени родителските права на бащата. Инче, благодаря на вас, но се връщаме в студиото този път днес да обсъдим решението на съда. Това предстои, ще обжалвате. Разбрахме, но непосредствена заплаха има децата да бъдат изведени от семейство, защото за пореден път бащата подава жалба, че децата живеят в риск в това семейство. Така е. Какво ще предприемете? Затова сме сезирали Държавната агенция за закрила на детето и омбудсмана и се надяваме този път адекватни да бъдат действията, законосъобразни и да се прецени къде е риска за децата. Много е важно децата да бъдат чути. И много ми се иска и наистина призовавам и ДАСТ, и социалните работници, и съда. Чуйте децата. Чуйте децата и разберете какво искат те и къде е наистина риска за тях. При майката или при бащата.
И нека децата да бъдат защитени наистина по най-добрия начин. Идват светли празници, Коледа, един празник ориентиран към децата. Много ми харесва това да е финал на разговор. Ни чуйте децата. Мария, последни думи от теб. И аз подкрепям апел на адвокат Миланова. Също така искам да кажа, че аз съм на мнение, че децата трябва да намерят начин да контактуват с баща си. Той трябва да намери начин да се справи със своите личностови особености. И както може да се проверя, съм подавал многократно молби към отдел за закрила на детето. Затова децата ми и бащата да бъдат насочени към контактен център. В момента чакам отговор на поредна такава молба. Съществува контактен център, където деца в подобна ситуация се срещат с родител, с когото имат проблеми в общуването. И наистина очаквам отдел закрила на детето да вземе безпристрастни, адекватни мерки, тъй като наскоро бях уведомена от тях, че децата били в риск в моето семейство, след като училищният психолог алармира, че детето ми има риск от самоубийство. Те изтълкуха този сигнал, не че има риск от самоубийство, ако бъде принуден да живее баща си, ако бъде принуден... Това, което е написал училищния психолог, аз не цитирах цялото, ясно става въпрос защо детето казва, че иска да посегне на живота си. Нямаше нищо общо с теб в това, което е заключението на психолога. Те го тълкуват, че детето е в риск в моето семейство и те ще предприемат мерки по... Тогава призвам всички ангажирани в този казус за разум, обективност и сърце, защото заложници са две деца. Чуйте децата. Благодаря ви. Предаването остава да видите как да избегнем гръбнашните изкривявания. Специално срещане кафе с Мариела Нордела, която с нощи напусна Big Brother Most Wanted.